Здравейте! Очаквам ви на конференция Digital for Plovdiv, 29 март, хотел Санкт Петербург, където ще ви покажа някои от най-успешните тенденции в дигиталния маркетинг и примери, които може да приложите за вашия бизнес хорека сегмент. Благодаря ви за вниманието, очаквам ви в Пловдив, 29 март, хотел Санкт Петербург, Digital for Plovdiv.